ми показва един млад талант от Пловдив. Винаги съм се си мислил, че тукашните таланти на съответния град, както и в ЦДС, трябва да бъдат поощрявани, да им бъде помагано, а не да дойде оркестър от Виена с дечица и да се изтърси целият град на него. Затова тази вечер ще ви покажем един пловдивски изключителен талант. Това е един Митко, на който казват Митака. Димитър Панайотов се казва и ще ви на тромпет. Учител му е тук между нас. Това момче има 15 международни конкурса, от което 11 първи международни награди. Има стипендия. Има стипендия специално за него. Скоро беше пред президента на републиката, заедно с него учител. Между другото, той е наш колега и произвежда, може би един от малкото плод, които произвежда на килограм тромпетисти. Кой пет по-добър? И сега този Митко ще изиграе най-почетното произведение на Римски-Корсаков Полета на Брънбера. Не си струваше да викаме трупети в Субиена, не?